сме да бъдем всички заедно на празник цветен, свят приказно вълшебен, на този ден на чудесата, в който като цветя и пеперуди ще танцуват, пеят и празнуват тук децата, за да направим днес от детството пътека, която да ги води към прекрасно утро. В днешния празник на мечтите и радостта за мен е удоволствие да представя нашите гости. Инженер Петко Пенков, председател на Общинския съвет. Госпожа Ани Иванова, старши експерт предучилищно и начално образование. Свети Калчева, секретар на община Троян. Представители на Общински съвет, госпожа Розалина Русенова, Нели Стоянова, доктор Юлиана Антимова, Сенка Петрова. Директори на детски градини, бивши служители на детска градина Мир, родители и приятели на детската градина. Поздрав към всички вас ще поднесе госпожа Таня Генова, директор на детска градина Мир. Уважаеми господин Пенков, уважаема госпожо Калчева, госпожо Иванова, гости, родители, бивши настоящи служители на детска градина Мир, приятели, мили деца. Годините неусетно препускат във времето и като страница на книга затварят една след друга с укрепени светли надежди. Летописът на детска градина Мир отброява 35 години. Един кратък миг от безкрая на времето. Години, през които в детската градина е запазено и съхранено кътче за децата на град Троян. Поколение от тях вече израснали и поели своя път в живота. 35 години път избавени достойно, отговорно и всеотдайно от колектива на детска градина Мир. Изказвам своята благодарност към община Троян за подкрепата, непрекъснатото и навременно съдействие. На вас, родители, за гласуваното доверие. На екипа на детска градина Мир за дръзновението, за възхода, за взаимната подкрепа, за високото професионално поведение, за всеотдайността, за доброто име на детската градина, което постигнахме и съхранихме заедно. Днес сме горди, че сме предали на нашите възпитаници мъдростта на миналото, вяра в настоящето и надежда за бъдещето. Честит празник, колеги! Честит рожден ден, мили деца! Желая здраве, творческо дълголетие и професионални успехи! А сега нека да се насладим на детските усмивки, песни и танци, изпълнени от децата на детска градина Мир. Пита детето, вярва в своята мечта и в небето. И гледа детето, светът е голям, България като една детска длан. Но се више по земя България, дъхна зелена и сочна трева, мирис на роза и странджински вятър, и от небето къс синева. Нося ви хубост от моята родопа, нося ви гордост от моя Балкан, нося сърцето на колоба, нося България в своята длан. А сега ще се насладим на танца, поднесен от красивите ни мажорети. Красивые
Децата са най-чистите, истински и неподправени създания на света. Ние, възрастните, тайничко си мечтаем да имаме тази наивност и безгрижност, която децата притежават. Какво е детството? Детството са вълшебства, игри, мечти и песни. Защото ни даряват много смях. Защо се грижим да са здрави? Защото нам това се нрави. Защо не можем без децата? А може ли земята без цветята? Защото са цветята на земята. И как ще има чудеса? Не може. Те са истината жива. Земята с тях е най-красива. Знаем, че без красота беден ще бъде света. Чуйте, целият свят пее. Красотата нека живее. А сега
Пред вас са красивите, пъстрите цветя и пеперуди, които ще ни поздравят със своя танц. Сега идва ред за големите танцьори, за тези красиви маргаритки и техния танц. Thank you.
Заповядайте, госпожо. Празнуват днес децата вълшебен, светен ден. На детството крилато, жадуван ден рожден. Танцуват и лудуват в деня на радостта, мечтите се рисуват от слънчева дъга. А сега пред вас ще дойдат едни много специални, малки, чаровни танцори, които ще ви поздравят с танца си Гъбки. На Мини и Мики Маус. Стана за ръка, само миг, но миг, нали, спътна една мечта.
очи. Ники Маус, Ники Маус, Ники, Ники Маус, прекрасно вълшебство е радостта. Ники Маус, Ники Маус, Ники, Ники Маус, мъничко пораснах и ми личи. Ники Маус, Ники Маус, Ники, Ники Маус, скъп си дори и сега. Ники Маус, Ники Маус, Ники, Ники Маус, прекрасно вълшебство е радостта. Ники Маус, Ники Маус, Ники, Ники Маус, мъничко пораснах и ми учи. Ники Маус, Ники Маус, Ники, Ники Маус, скъп си дори и сега. Браво на малките участници! Вълшебни боички рисуват децата, цветовете вълшебни на гъдагата. Но къде ли е тя? Дали е в небесата? Май не е. А може би е танца на децата. Ще се потопим в ритъма на валса. Валса на Стация и аплодисменти за големите танцори. В детска градина мир.
О, разбирам те чудесно. Кавалер ще си намериш лесно. Сега ще видиш кавалерите галантни, танцьори, джентълмени, елегантни. Артистични, едни истински джентълмени. Thank you.
Народната песен е бадра богата, жарава пали в нашите сърца. Вълнуваме се винаги когато, весело и тъжно тя звучи. От коренът на прадедите брали сила, с мъдрост, българска и красота. България да славим по света! Българските традиции и вяра са дълбоко вкоренени в сърцето на българина. Те го правят непоплатим, уверен, тласкат го към нови хоризонти и го поставят на върха на националната гордост. Децата от група Слънчо ще представят своя фолклорен танец. Заповядайте в салона.